И здравейте хора, аз съм Тъста Хепилот и днес ще играя на Don't Starve и ще развивам един свят. Тук с мен са Diamond Дракон и други двама, които не са много известни покрай моя канал, но да не ви пука, може да се представите ако искате. Няма реакция. И почваме Don't Starve. Общо това е игра, в която се оцелява. И не съм много запознат. Diamond Дракон е по тази игра. Еми, ти се развил много повече от мен и за ти. Аз не съм стигал до толкова много. Ако не е страх, тя веднага такова почна да привиждат. Виждам бяло. В момента трима от нас играят Don't Starve, а четвъртия играе Minecraft. Досата, как да ти викам, какво точно смисъл, нали? Аз съм заплат. Тупак. И ми викай ми как ти искаш, не ми пука. Ей, Не бе! Бах ти как ще ме караш да късвам после. И... здравствуй. Така ще пиендора. Тит! Здравствуй, Ей, колко. Обратно, пещеричка преди, че има бели паяци. Не бели паяци, бели прилепи, които пускат глано. Да, знам. А главното е яко от прилеп. Охо, паяци. Лопатата от колко поръчки се правеше? Мисъл, колко метал и колко поръчки? Хора? Не знам. О, фък. Лошо начало. Ама гадното е, че като изкопаеш гроб, идва и дух. Трябва ми злато. И спусна ми нещо. Смисъл? Бия паяци. Пусна ми пая жена. Рип! Викам, че ще умираш наистина. Както тя. Къде си ти, бе? А защо са още два? Бягай! Мишката ми спря за момент, мишката. Намерим откъде да си сложим версията с сървъра. Да. Не, аз намерих откъде. Като се плаща $20. Да. Някой гледа клипчета. Намерих, ама от Steam. Някой гледа клипчета. Не съм. Да, и аз стои видях. Ивайло е. Не Ивайло, този цъка още. Това е телевизор, бе. От кой се чува този телевизор? Мога да ви оставя малко Diamond Дракон, да ви пообясня малко с играта, защото аз съм запознат. Както трябва. И да, аз предлагам ти да не му обясниш. Ти отгора, благодаря. Още ето това е игра. Това е крипър, чу. Главното за какво се използва? Мисля, че се яде или не знам. Ти пак. Да, ще се ти били яла. Аз е до бизон. Време е да си понаправя малко брадвичка, да... Няма ли овци да кажа? Така... Брадвата може да си я кюпвате с десен бутон и просто отивате и задържате с мишката. Може, ако искате да играете с клавиатура. Ама и На мен лично ми е по-лесно с мишка. И на мене. И ще ви покажа едно... Някой виждал ли е онова голямото дърво на настройките? Не. Аз да. Дани, кое дърво е? Живото? Да, но и аз съм го виждал. Да, Ивайло го уби. Едва го убих. да. И кой го дропна? Пусна ми някакви живи дъски. Пънчи с лице. И пиши лайв лог нещо. И за какво се използваше? Я знам, не съм го ползвал, аз умрях.
Каква съдба? Втори ден, по средата, нали? Аз го срещнах, ама просто умрях. Смисъл, Просто умрях. не. Ох. Стана ми тъпо да го бия, защото го биех много дълго време и след това ме пъгнаха вълци и умрях. Аз се намерих пигмени, той го уби. Намерих камъни за втората машина. Камъни. Ма проблема е, че не ми е включено. О, дъски. Зачерката докато копа. Тук може да видите нощта. Нали знаеш, Кога? Боже, някакъв гиф, тук може да видите неща. нали знаеш, тук че се- Най се намерих. Може да си да обясня. Много старче, тук са си ни прасенски главички пак. Направя къща близо до него. Разбира се. Да, направи си. Охо, пътечка. Я ще почна да си търся. И отдолу са дървени да скини го. Може да А видим. пътечката за какво се използва всъщност? Смисъл... Пътичка за късна ползваш. Не, смисъл... Може да вземи слония инструмент между другото. Да. Май. По-добре. Охо, намерих си сел. Оле, нали знаете от уния... О, супер. Хора, знаете ли за кой е последния инструмент? В Пулс. За първия играч да му бръсне главата. Ходят на сумати и роботи, мале... Чухте ли бе? Да, аз чух. Да се бръсне в бързата на първия играч. Те ли? Как? Да, той е бръсначка. Ама знаеш, че може да си е такова. Ако сте с големи храсти. Знаеш, че тя през зимата та пази, бе. Пази ли та? Да, остава ти толкова... В смисъл не ти толкова студено. Намерих някаква жабешка глава. Жабешки бучета съм намирал, ама глава пък ми. Еми да. Айде, смачкай го ти Човек, просто. жабите забелязва ли си как ти дърпат от тебе? Свалят ти итемите от тебе. Бързо за палката, добре. Събил са жаба, ли? Сега е време да си направим огън. Удря на жабата, нали? Тя с език, нали, такова. Изглежда да, езика, удрята и ти издърпа итем от инвентара и да събаря на земята, дропа. Да, това е гадно. Нали? Иначе да, бил съм се и тя ми издърпа, айде ми. Това не си не. Ми за първия епизод си намерихме сел. Човек, паяка, Да. знаеш, че като порасне също му порасва брада, то може да се крие в храстите. Кой? Слага си някакъв храст на главата и се крие. Кой? Да, и аз стал Паяк. там. Паяка. Да, криса. Какви храс? Не знам, има някакъв храст на главата, разхожда се и Да, с да. някакъв тон, не знам кой. И си прави се на храст. И какво си идват пуйки при него и го изядат? Не. Те спойки са много досадни. Да, бе, брат, те тичат супер бързо и ти изядат тук. Боревинките. Храс на Аз храс, съм убивал, знаете ли? Е, той Вайл преди я уби. 4-5 пъти ги уби. Да, готино, пускат ти Абе. бучета. Да, бе, да, и аз ги убивам, ама падам защото в океана. Какво? В океана аз като честен пъгъл. Имам някакъв свитък. Да. Чудим се дали този свитък е координати или е просто някаква задачка. Нали? Абе, задача, какво е решиш задача? Кратка и хипиталка и после... Охо, прасенца. Да ти се покачва мозък, Може да си взимате прасета. Какво? да ти се покачи мозъкът сте. Да, бе, да. Аз умирам от глада със сигурност. Със сигурност. Умирайте смотани паяци. Ай, какво ще бъде? Да, сега ги карах да ме следят и те не могат да тяха. Те смотани. Не си готвите всичката храна, защото се разваля. Нали, дръжте Да, сурова. знам. И като А, да, я знам. Те ми беше един такова. маха ми станал прилича на такова на стафуда. Аре бе, да, и на мене. Сейва се Лорал, да. Умрях, тъкмо си дропнах всичките айтеми. Какво си дропче айтемите? Не, в смисъл, имам предвид, че щях да взема едно дърво. Хора, намирали ли сте такова пръчка с оклоп? Охо, пуячо. Намирал съм много пъти и то следва един, дето... Честа. Да. Да, честа. Къде тебе? Намирал си глава на мърмейт, забучена на кол. Мърмейт, кое е? Кой ще е мърмейт? Като жаби. Шаман. Да, бе, да.
Деца като типички там, да. Да. Ей, забучена на кол. Да, Майка му. аз съм я намирал. Те са Пашо ли с черна птица? Какво? Черна птица. Да, вярвам. Така се паща. Да. Ами с такова, с това дето стреля стрелички, в смисъл там дето... Те стрелят стрелички, бе. Нахува целта. Атакувайте ги. Имам си вече прасе. Или на мен нещо ми бъгва, или на всички скайпа ми бъгва. Да, на мен ще ми бъгна скайпа. И имаме си прасе вече, което означава, че можем да прочистваме от паяци. В случая, примерно, уния паяци, ако ги атакуваме и прасето ни ще атакува. Също. Фак! Гони ма паяк. О, фак, уби ма прасето. Фак. Добре, той беше за първи епизод. Надявам се, ви е харесал. Умрях като идиот. И чао.